Случай от ноември миналата година. Тогава от общината разпространиха видеозапис от охранителните камери на надлеза, на които се вижда, че 21 годишния младеж безпричинно и непровокирано ритна вратата, а след това изтъкло пакета вляво от нея. Обвиняемия тръгнал в обратната посока, като според прокуратурата при удалечаването си има предизвикателна походка и движение на тялото, излъчващи увереност и задоволство от извършеното. Младежа възстановил щетите, които съгласно изготвената експертиза възлизали на близо 160 лева и признал вината си и по двете повдигнати му обвинения за извършване на непристойни действия, грубо нарушаващи обществения ред и унищожаване на общинска собственост. След признаване на вината си, младежа е приел да изтърпи едно общо наказание, лишаване от свобода за 6 месеца с 3 годишен изпитателен срок и обществено порицание. Одобреното от районния съд споразумение има последиците на влязла в сила присъда и е окончателно.